Здравейте отново от терасата, от която преди няколко часа започна всичко. Събитието мина, беше доста интересно. Телефона, макар и да не предложи нещо изненадващо, повечето спецификации бяха изтекли предварително и ги знаехме, изглежда наистина феноменално. В момента, в който го хванеш в ръката си, наистина се усеща различно от всичко, което сме държали сега. Малко прилича на моделите, но е доста по-удобен. Аз имах следния проблем с тях. Не можех да ги ползвам с една ръка, постоянно натисках това, което е стани. Тук този проблем го няма, което ми хареса. Но, както преди, влизаме вътре, за да разгледаме цялата експириенс, демо зона, в която можем да видим новите устройства, които показа Samsung днес. Не знам колко е добра връзката. Много хора аплодват в момента. Пратих на колегите информацията, която имам тук. Предполагам, че вече се е качили в сайта. Цялото е това нещо, което преди беше затворено. Тук снимаше една стена. Ако сте гледали видеото, предполагам, че помните до преди час. Зад тази стена се оказа, че е цялата демо зона, която разкриха пред нас. И започваме. Надявам се да е качествено. Ако качествено видеото, което предавам, звука, който предавам, ако имате някакви забележки и въпроси, както винаги може да пишете в коментарите. Поуспокои се малко всичко, защото като хора, защото минаха доста вече, снимаха, взеха се с това да работят встрани, да аплодват и дойде нашия ред да се включим на живо. Това е S8. Значи виждате, идеално пасва в ръката, това доста ми харесва. Подобно на Edge моделите има леко заоблене тук в края, но както може видите, абсолютно без рамки. Просто рамките са чак ето тук и до такава степен помага, че да може човек да го държи удобно в ръката си. Това е S8, а в интерес на истината, на мен ми е по-интересен S8 Plus, който ще ви покажа след малко. Но искам да ви покажа първо този от сензора за пръстови отпечатъци, който се намира вече на задния панел. Тук долу единственото, което имаме, са софтуерни бутони. Всъщност, извинявайте. Така. Така, че не го натиснах много добре. Доста е семпъл. Няма предварително инсталиран почти никакъв софтуер. Доста е бърз. Поне това, което можахме да видим от камерата, менюто и така нататък. Имам доста видеа, доста демота, които ще кача след малко в YouTube канала ни, където може да ги гледате. Тук с една ръка ще ми е доста трудно, тъй като с лявата държа устройството, с което записвам. Извинявам се, ако изглежда малко непохватен, но наистина не е лесно. Не е лесно, но пък е безумно приятно да държиш такова устройство в ръката си. Така, сега. Така, не успях да го счупа, достатъчно здрав е. Малко странно ме гледат хората отстрани в опита ми да го счупа. Не успях. S8. И отиваме леко по леко към S8 Plus, който е в другия край на залата. Здравейте всички! Прекъсвам, за съжаление, за малко като влизам навътре, но се надяваме да се запази връзка. Ако почна да прекъсвам пак, ще излезна в посока навън. Всичко това тук са демо зони, които преди малко бяха претъпкани от журналисти, които ги снимат. Ние също бяхме след тях. След малко ще видите видеото, което успяхме да направим с демото на самия телефон. Така, обещах да ви покажа плюс. Всъщност ето това са двата телефона, един до друг. Можем да ги сравним. Мисля, че го имаш и там, където бях, обаче, честно да ви кажа, съм доста. Както може да видите, един до друг. Един е малко по-голям. Но ето, дори този, който е с по-големия екран, всъщност доста добре пасва в ръката.
общо взето размерът на двата, освен официалните спецификации, така може да си го представите отлично. Яки, да. Штутгарт, Германия, здравей. Ще се радвам много, ако ми помогнете, както Штутгарт, Германия, така и други хора, които са включени, с въпроси, с молби, ако искате, къде да отида, какво да снимам. Защото това, което направих всъщност, за да си гарантирам съдържание и качествено съдържание, е успях да снимам преди час, може би, всичко на спокойствие, с висока резолюция. И ще го качим в YouTube канала, ако вече не е качено. А сега в момента правя живото включване, защото вече е по-спокойно. Има ли пожарогасител към това боклук? Казва Николай Грудов. Ами аз не бих нарекал това боклук. Пожарогасител не виждам. Мога да попитам, ако искаш. Аз интересна истината също не бях голям фен на Samsung. И в момента съм, честно казвам, доста безпристрастен. Не мога да кажа, че съм привърженик. Но това нещо наистина е красиво. В смисъл, дори да не ти харесва телефона на дадена компания, това, което се случва днес, ще помогне на целият пазар да се промени. В смисъл, за да са по-добри следващите. Не знам ти кой харесваш, но със сигурност следващия модел ще е повлиян и от това. И да не е следващия, по-следващи. Така, каква е цената на нашия? Ами тук се говореше така, за някакви цени около 800 евро, но това със сигурност не може да се потвърди все още, защото няма нищо официално. Изтървах някой коментар. Покажете опцията за резолюцията. Ами ей, сега ще се опитам да я намеря. Ще се върне, ще се опитам да я намеря. Това са кейсчета, които, както виждате, са така анимирани и доста красиви. Имам S7 Edge, този е по-добър, нали? Ами да, в смисъл S7 Edge е прекрасен модел, но този има някои подобрения и най-вече, поне на пръв поглед, дизайнът на мен ми е по-удобен, защото S7 Edge ми е малко труден на мене за управление. Така, сега да намерим това за резолюцията. Трябва да е тук. Малко ми трудно, защото моят телефон се отключва така. Този се отключва от тук, съжалявам. Така. Ето го и това за резолюцията, който го искаше. Успях да го намеря с една ръка и с половин мозък. Шегувам се. Ето го, в смисъл, тук можем да променяме резолюцията, както не знам колко се вижда във Facebook, но HD+, FHD и 2960x1440. Благодарен съм, че правиш това видео. Кога може да го има в Германия? В Германия ще го има, доколкото помна, трябва да проверя. Но официалната премиера на всички пазари, освен щатите, е 28 април. В щатите ще го има седмица по-рано. Като повечето оператори, включително и трите български, изпратиха съобщения, че ще има преордери, така че може да си го поръчате дори днес. Чакаме го и аз го чакам, защото няма да имам възможност да го тествам за по-дълго време в момента. Това, което е тук, то не е малко, със сигурност. Така, как се променя резолюцията? Apply. И сега да видим какво ще стане. Да, промени се. Не знам колко се вижда всъщност, но дори с просто око се забелязва лека промяна. А ако искате да видите нещо друго от менюто на телефона, заповядайте. Пиши. Кафе прави ли? Не, искам кафе. Мен вече ми се спи, така че ми трябва кафе. Не прави кафе, за съжаление. Ами, аз също си мисля, че се струва парите. Мисъл, има хора, които не харесват модели на Samsung, има хора, които харесват. Аз наистина съм пределно безпристрастен. Дори не казвам, че се опитвам да бъда пределно безпристрастен, защото мисля, че съм. Както всяко такова устройство, в началото ще струва малко повече, отколкото бихме дали, особено в България, за съжаление, но наистина, ако човек се замисли колко инженерна мисъл е вложено в създаването на един подобен продукт,
Дори ми се струват малко, може. Така, кога ще е в Англия? Ще се радвам да го видя. Споменаха нещо, мисля, че за 21 април или 20... Със сигурност, значи 21 или 28. Цената, супер спекулативно, 800 евро на малкия, 900 евро на големия. Разликата е в размера основно. Но аз сега тук с очилата ли ще е в комплект? Може би. Чух нещо подобно, само че това вече в зависимост от различните пазари е различно. По принцип, според мен, ще е в комплект с това, което снима в момента, новият Gear VR. За него не ни разказаха много в интерес на истината. Със сигурност има една основна промяна. USB Type-C порта на новия телефон не става на стария VR, VR сет, който е с micro USB. Мислях да взимам S7 Edge, но като видях този, този ще е малко по-скъп, но със сигурност е доста по-нов и мисля, че си заслужава. България сигурно ще е 2000 лева, подозирам, че ще има и по-ефтини, не ефтини, ами по-изгодни варианти на изплащане с през операторите и така. Продава, ако искате си продавайте някакви работи, ама не е тук мястото, няма да ви цензурираме. Кога почват да ги раздават безплатно, няма ли игра нещо томбола? Ами никой не ми е казал. Иначе аз бих се записал първи, Бръмчи Тайков. Какъв е този допълнителен бутон на телефона? Допълнителният бутон на телефона е за новия асистент, за който те първа предстои да говорим. Покажи Samsung-а. Ето го Samsung-а и двата Samsung-а след. Как е аудиото? Ами нямах възможност да го тествам. Ще го намеря с малко с новите слушалки, които предлага тук. Нещо друго интересно, ето това красиво нещо тук е новата 360 градусова камера на компанията. Доста казаха, покажете други интересни аксесуари. Ами има куп интересни аксесуари. Аз съм буквално на една стена тук от аксесуари. Ако ви интересува нещо специално, за тези Icon Fix слушалки също не казаха много, но малко ми приличат на AirPods. Не малко, ами даже доста. Със сигурност ще бъдат интересни. Други аксесуари, ето тук. Другият големия не е Edge, а Plus или... Plus-а. Няма Edge, защото вече дори Flat модела, който преди се водеше, ето може да видите, че е извит, т.е. не знам колко може да видите с тази резолюция, но в краищата си е леко извит. По-малко отколкото беше Edge, поне така по спомен и по усещане. Браво за това, че сте там, каудата изглежда добре, въпреки че аз съм безпристрастен, чакам отговор от iPhone скоро и каква е цената на камерата. За цени дори на телефоните не казаха камо ли за камерата. Маркетинг хората, които са тук, които правят такива представяния, не обичат много тези въпроси, надявам се добре. Това казах преди малко, не знам дали сте го засекли в живото ми включване, че създаването на подобен модел, дори да не си фен на марката, всъщност е добра новина, защото останалите производители се опитват след това да го догонят, да го задминат. Това е нещо, което поне на мен, ето погледнете го, наистина ми изглежда като нещо от бъдещето, така че сигурно ще видим интересни неща и от Apple. Night Vision? Не знам, сигурно. Часовниците, които вече сме показали в България. Това е нещо много интересно. Една мобилна клавиатура. Не знам колко се вижда. И всъщност един от акцентите, който за малко щях да забравя, е въпросната DeX Station. Докинг станцията, която може да се свърже с... Постарали се с този телефон, има огромна разлика от моя S7 Edge. Ами да, дизайна и аз съм уау. Изглежда наистина добре. Докинг станцията може да позволи на тези от вас, които искат да носят работата с себе си, както се казва, да я носят в телефона си, че с тази докинг станция да работят на буквално където са, включвайки я заедно с телефона към всеки произволен компютър, работещ с Windows. Къде е това? Намираме се в Лондон. Намираме се в Лондон на така нареченото сателитно събитие. Основното беше в Нью-Йорк. Може ли да пробвате да видите как работи сензорът за ретината? Имаме специално видео за това. Ще го аплоднем в YouTube канала малко по-късно. Просто няма как да ви го покажа в момента, снимайки с една ръка. Човек с очила го демонстрира и работеше безотказно. Мисъл, и то с тези хубавите големи очила. Така че очите му буквално бяха скрити. Не знам как са. Тези с Qualcomm ли са или Йордан Йорданов? Да, има част с Qualcomm, има част с процесорите на Samsung. Нямам представа кои ще дойдат в България. Мисля, че все още не е официално. Камерата не сме я тествали. Благодарение на различните демонстрации видяхме, че е супер, но
The Mall първият етаж. Тук сме. Тук сме. Искам да ви покажа нещо наистина много яко, което са се постарали хората от Samsung да направят. Демонстрациите на телефона всъщност протичат на... Hello, I'm live, yes, please. So this is one of our Infinity displays, also on the device. And it's to show the USPs that are on our device. So things like Bixby, our Samsung Connect, our app that you can connect everything. Our 360, our wearables. That sort of stuff. That's our ecosystem. Infinity display, for example, really, really big. Brilliant for watching movies. So if you go to the movies, it's a bigger screen, 21.5. On this device, it's 18.5. It's kind of the sweet spot, so you get a lot more in the same size of the screen. So the colors we'll be launching will obviously be the Midnight Black, there'll be the Orchid Grey, and then these will be the other ones like Arctic Silver. And then again, drag it into the logo. Can I try it with my head? Yeah, sure. Това какво е? Това е демонстрация, която са направили от Samsung върху една интерактивна дъска, е телефона и може да се разглеждат различни функции, като изглежда наистина красиво и впечатляващо. Може да видите за какво става въпрос. Това е само за демонстрацията. Това цялото дали се продава, не се продава. И аз искам маса. Хареса ми много и на мен. Бих си я ползвал вкъщи. Уникално е. Thank you. Мега яко. Масата е вау. Всъщност на тази маса имаме видео от нея. Ще го аплодна в нашия YouTube канал, за който ви призовавам да се абонирате. В него може да видим цялата демонстрация. Записал съм я, ще я кача. Наистина е вау. Но маста не се продава. Маста е само за демонстрация. Отново телефоните. Ами, не знам колко неща чухте, кои повторих, кои не повторих. Ако има нещо, винаги може да ме попитате. Има ли разлика от пазара в БГ от тук в Германия? В смисъл, не би трябвало да има. Може би в Германия ме по-лесно да си купуват телефоните. Някой искаш още аксесуари, аз дори не успях да ги покажа всичките. Кога България, София? 28 април. 28 април е датата, трите мобилни оператора, предполагам, че и някои от другите магазини. Това са аксесуари, които надали ще видим в България, но ето искам да ви покажа на богат, примерно. Аксесуара, не знам колко добре се вижда. Или тези от Casemate с ляскави камъчета. Показани са просто за да имаме представа. Благодаря за отговора. Да, в Йордан Йорданов, в Китай, дори всъщност, може би заради някакви пазарни специфики ще бъде най-скъпата и най-мощна версия, но аз това не мисля, че може да се усети, честно казвам. Избиха рибата с този тел, ами да. Наистина е доста добро случващото се и това, което видях. Липсват няколко неща. Все още не сме направили тест на камерата, но преди 28 април съм сигурен, че ще успеем да го направим и да споделим резултатите с вас. Имах доста трудна задача с камерата на телефона, не знам дали осъзнавате, тъй като S7 Edge във всички класации телефона, който де-факто от миналата година ги оглавява. И всъщност те според мен, въпреки че не го признават официално, това е лично мое мнение,
са решили да не действат драстично тук, а просто да надградят. Големите промени, доколкото разбрах, са в софтуера, в фокусни разстояния, в... не, в фокусни разстояния, не, глупости говоря, вече изморих се, извинявайте. В софтуера, в фокусирането всъщност, защото, примерно, селфи камерата ни разказаха в едно от интервютата, които имахме, ни разказаха, че самата селфи камера прави три снимки, миксира от тях, избира най-добрата, такива неща. В смисъл, крайният резултат за потребителя ще е по-добър, но в хардуерно отношение не мисля, че е нова версия. Това също е неща, които аз наистина и сензорът ма е по-новият. Ами по-новият, ама той всъщност ма е като старият. Аз се опитах да попитам и не ми казаха. За селфи камера, лицевата камера е сменен, другия не съм сигурен. Един тест за чупливост. Попитах, помолиха да не го изпускам, но вижте, макар и погледнато ето така, телефона да изглежда почти без рамки и да имаш чувството, че отстрани можеш... Как звучи музиката от телефона? Ще пробваме след малко. Въпросът е, че така, поглеждайки го, имаме чувството, че профилът му е много слаб, буквално стъклен. Но всъщност, отстрани си имаме метална рамка, както може да видите. Така че се надявам при изпускания това да не се чупи много лесно. Буквално съм сигурен, че до някакъв стъкло ли отзад? Не. Здраво е. Бих могъл да кажа, че не остават много отпечатъци. Той е в три версии, в тази може би остават най-много, не знам дали се вижда. Но лесно и се почиства. Едно от притесненията ми е този сензор тук, който е. Бихме могли, ако го ползваме много често, да зацапваме камерата, но съм сигурен, че хората си го преценили. Да пробвам да го изпусна ли? Ако върнете в началото на клипа, изпуснах един. Не се щупи. Благодаря на всички, които шерват видеото и които са с нас. 180 човека, толкова дълго време не сме били. Много се радвам. Това, което правим всъщност за вас, го правим, за да се осведомявате бързо, качествено и да виждате нещата и на български. Вече ги има по всички чужди сайтове, но тук можем да си обменим информация, да си говорим, да ме помолите някои неща, които да направя. Gear VR сета също е много интересен. Вече има и ето този контролер, който ни липсваше преди. Може ли накратко характеристиките отново? Опасявам се. Честно казано, си признавам, че това ръкопляскане не знам защо беше. Може би за това, че свършваме. Характеристиките най-лесно може да ги видите в сайта. Ще кажа нещо грешно, ще ми се смеете. Не съм най-добрия в характеристиките на изуст, но вижте ги в сайта наистина. Стерео ли са говорителите? Мисля, че да. Ще тестваме подробно и на всички тези въпроси ще прегледам и ще ви отговоря писмено, след като проверя, за да не кажа някоя глупост. Но наистина е много красиво устройство. Ами, да пробваме някъде да пуснем музика, макар че в този шум не съм сигурен колко ще се чуе. Bixby асистента, еднолично ви казвам, поемам отговорност, няма да поддържа български език, поне в началото. Няма нито един такъв асистент, който да поддържа български език, поради простата причина, че за съжаление пазара ни не е чак толкова голям в разработката на нещо подобно и в синхронизацията му на конкретен език. Първо, че се отнемат усилията на много хора, след което е скъпо. В смисъл, това ще го направят някой ден повечето асистенти, когато се завърши работата по някой, когато вече са сигурни хората, че той се използва достатъчно много. Но има специален бутон за него.
попитах тук за аудиото, за съжаление няма да можем да го чуем, защото не знам, не е предвидено. Между нас казано, между нас 154 човека и всички хиляди, които ще гледат това видео, тук не виждам две неща. И най-вероятно не са ги пропуснали случайно, защото събитието е супер добре организирано. Няма възможност да се тества звука и няма възможност да се тества камерата. Мисъл, можем да направим снимка и сега дори ще направя, но няма... На други представения всъщност е имало много повече възможност да пробваме камерата, да опитваме другите функции на телефона. Идеята за това е... Причината за това е съвсем проста. И тя е, че най-вероятно това не е последния софтуер, с който телефона ще излезе на пазара. Точно на най-интересното спря. Мисля, че е възможно да направя тест с камерата. И то така, надали много ще се види. Но дайте да пробваме. Тук условията определено не са максимално добри, защото са осветени банките, между тях има някакви сенки. И заобщо и да видим какво е станало. И да не изпусна пак нещо. Ако ме погледнете отстрани, ще смеете много със сигурност. Така. Ами ако трябва да бъда честен, ти е доста добре. Смисъл няма... Това между един колега, който сигурно ме търси в момента. Всъщност това нещо, като снимка, просто за да може да направите сравнение, е... Ето там. Така че бих казал, че е добра. Иначе има доста настройки. Ако това ви е интересно, мога да ги разцъкам. Има включени подобни ето такива неща. Ефекти, филтри, watermark. Управлява се лесно с плъзгания на страни. Има демо на камера, всъщност, аз това забравих да ви го кажа. Има демо на камерата, което е записано на фотоапарата и ще го качим в YouTube. Така, за звук. Сега ще пробваме. Имате ли предпочитания какво да чуете? Аз съм хепи и затова ще потърся I am happy. Но няма да се чуе много добре, със сигурност. Да, отварям YouTube. Те са закачени, другите, на които правихме малко hands-on review, не бяха. Мисля, че се чува достатъчно добре. Не мога да преценя, много е шумно. Не знам който искаш да чуе звука. Чува ли си изобщо нещо? Мисля, че се чува добре. Не знам през компресията, през Facebook, какво точно се случва. Бе, спирам преди да са ме изхвърлили тук. Ако искате нещо друго, винаги може да ме помолите и да попробвам. Аз за каквото се сетих, е в YouTube канала ни съвсем. Скоро пък и във Facebook можем да го качим.
Ами добре, аз вече сигурно леко фуфля, защото много се изморих, май много говорих. Не знам колко време сме заедно, дано не съм ви отекчил. Идеята беше да ви забавлявам. Иван Иванов, благодаря ти, радвам се, че ти харесва. Ами това е, казвам ви чао и лека по лека се отправям към обработване на нещата, които сме качили. Доста сил се според мен, да, плътане звука, факт, мисля, мога да кажа, че е много шумно, но мисля, че е добре. Та лека по лека се отправям към това да си довърша работата, да видя какво са качили колегите, които неуморно се трудаха и в София, докато аз съм тук. Да обработа видеята, да ги кача в канала, във Facebook ще качиме, има новини вече в сайта, може би ще качим и още. Ще прегледам снимките, ако има нещо интересно, хората от Samsung, с които сме след малко на интервюта, ще добавя, ще допълна. Е, сега това няма да го казваме, Драгомир Михалев. Не дей така. Тук да не се излагаме пред чужденците, дето има една приказка. Десислава Неделчева, много благодаря, че ми благодарите. Надявам се да сте доволни от това, което кава дата и аз правим заповядай в бъга на новите заплати от по 1500. Аз сутринта дойдох от земния рай и утре се връщам. Не живея тук по принцип. Идвам, Йордан Йорданов. И ето с този хубав кадър мисля да ви кажа чао и да ви пожелая всички да имате заплати поне по 1500. Цената я казахме по-рано във видеото. Има спекулации за 800 евро за малкия, 900 евро за големия, но това не е официална информация от Samsung, е дочуто от тук, от там, Господ знае. Чао на всички! Гледайте видеото от началото!